Какво става, хора? Аз съм Илан и добре дошли отново в моя канал. В днешното видео ще играем една игра, която по принцип е пусната миналата година, обаче нашумя преди 5-6 месеца. И това е, че ще играем руска рулетка, обаче с помпа. Знам, че гледал съм малко видеа на нея и знам, че може да избираме дали да стреляме нас или човека, срещу който ще играем, или каквото и да е, защото май не е човека. И като цяло по някое време всеки рунд ще ни дава нови предмети. И като цяло това разбрах горе-долу за играта. Печелим някакви пари и разбрах, че има нещо от сорта на Double or Nothing, което значи, че ако спечелим, може да изберем да удвоим печалбата, която сме спечелили. И ако спечелим още един път, или да не я удвояваме и да си тръгнем с нея. Така че, нека сега да включваме играта и да започваме. Като цяло, не ми изглежда някаква лоша играта. Знам, че всеки рунд също така има няколко фалшиви, няколко истински патрони. Ние, ако стреляме нас, трябва да оцелим фалшиви, ако стреляме него, истински. Сега почваме тук, има някакъв щупен. Има някакви крачета. И сега всичко е нормално. Ето, той май не е човек. Трябва май да се подпише и да се избере. Окей, бирата мисля, че ми позволяваше да махна един патрон. Цигарите май позволяха да се хилна. Някакви лекарства май. И нямам си да представя белезници. И нямам си да представя беше това. Два истински, два фалшиви патрона. Чакай да видя какво е това. Някакъв мистериозен глас ни дава някакви навигации за... Само че аз няма да го използвам, защото нямам звук и не мога да разбера. Добре, имаше два истински, два фалшиви. Нека да опитам първо да стрелям себе си. Добре, има един фалшив. Това е истински. Добре, ще заключа. Сега мога стрелям два пъти. Сега имаме един фалшив и един истински. Добре, той пак е заключен. Ще рискувам и пак ще стрелям в него. Добре, той попуши цигари. Сега ще се хилне и ще ме застреля мен. Добре, аз ще изпуша цигари и ще се хилне. Добре, нека да взема първо бира. Добре, белезници. Нещо,
тотално не мога да... Добре, 4 фалшиви, 3. Окей, разбрах. Така. Не мога да разбра какво е това. Може да се... Добре, сега ще се хилна. Добре, значи с това има шанс да си регенерейтна 2 живота или да изгуба 1. Какво беше сега? Добре, нека да пия бира и да видя окей, това е истински. Значи, мисля да рискувам себе си, защото мисля, че бяха 4 фалшиви. И... добре, вече са 3 фалшиви и 1 истински, ако не се лъжа. Добре, нека го питам. Добре, нека да опитам да се бира и да махна още един фалшив. Обаче махнах истинския. Разбира се. Добре, значи мисля, че вече са 3 фалшиви, 0 истински. Версия, той мисля, че той ще пие маса един. Сега има още един истински. Да, умрях. Сега мисля, че почвам от начало. Ето. Нека да... Не мога да разбера. Добре, така, нека да... Мисля, че сегашния е фалшив. И сега ще ме гръмне. Сега мога да видя all и fallen damage. Нещо, което сега не са. Добре, 4 истински, 4 фалшиви. Видим. Така. Мога да взема някакъв айтем от другия, който е много добре. Нека да използвам това и видя какъв патрон. Добре, значи в момента патрона е фалшив, значи да имаме себе си.
Сега мисля да използвам това. Това е горе много добре, защото сега може да използвам това. И сега ще го стрелям. Добре, вече е на моя живот. И сега регенерира. Това е какво ще направи сега. Използва някакво хапче. И губи един живот. Това е това хапче, дето може да значи. Сега ще ме стреля, значи той му е казал. И сега обаче аз трябва някакъв начин да го... Добре, какво използва това? Добре, нека да опитаме, да си опитаме късмета. Добре, преминаваме към рун 2, мисля. Спечели. И сега сме на рун 2. Добре, да видим какво получавам за материали. Окей, пак това, което нямам с никаква пред. Добре, лупа. Мога да открадна едно лупо. И хапчета и цигари, което е много добре. Какво има? Лупа, белезници, цигари. Не видях какво беше обаче. Не видях какво е това. Добре, фалшив е. Значи гърмя с себе си. Окей. Добре, нека да откраднем. Добре, окей. Така, сега той стреля. Да разбера. Окей, мисля, че вече щом бяха два фалшиви, би трябвало вече. А, те си. То това бяха. Добре. Двоен демидж, още. Добре, 3 истински. И май 4 фалшиви. Добре. Какво да използвам?
Не да го убия, да го взема. Три истински, два фалшиви. Три истински, два фалшиви. Сега ще стрелям. Защото е добре. Три истински. Значи печеля първи раунд. Втория раунд. Добре. Само два. Разбира. Близнеци. Един истински, един фалшив. Бъде никога го заключвам. Заключвам го, стрелям го и сега ще успея да го застрелям. Пак, стрелям го. И го отнема. Обаче той сега ще пуши цигари. Вероятно. Добре, двоен демидж. И... Окей, добре. Нека да махнем. Нека да махнем още един, за всеки случай. Как ще махна това истински бе човек? Сега още един фалшив. И близнеци. Още близнеци. Добре, добре. Три истински, два фалшиви. Обаче той има три двоен демидж, което малко ме притеснява. Добре, нека да го заключвам. Три истински, два фалшиви. Добре, нека да го и да му пия един двоен демидж. Сериозен ли? Как бе човек? Добре, сега ако не го оцеля вече. Той има нереален късмет.
Какво сме? Добре, чува ги. Супер силен. И мисля да го стрелям. Добре, видо. Обаче сега не знам, не помня сега истински или фалшив. Мисля, че има само един. А не, това е било последния. Добре, бира, белезници. Това е, няма хил. 3 истински, 3 фалшиви. Добре, така. Добре, нека да пробвам себе си да стрелям. Добре. 3 истински, 2 фалшиви. Така. Добре, нека да го заклювам. Да пия бира. О, добре. Сега мисля, че мога още един път да го застрелям. Да, ето. Бивам го. И сега мисля, че печелих втория. И сега съм на трети. Така. Добре. Играем си. Викат, че си разбира се, че... Ой, разбира се, че... Ой... което е много умно.
Добре. Истински. Това е истински. Това е фалшиво. Добре, заключвам. Сега мисля, че няма да е такъв късметлия, че да не го трепа. Така, един истински, един фалшив. Сега би трябвало един истински, един фалшив. Отварям, бам. И сега може да се опитам да избера. Добре, да прибираме се с помпата и с парите. Добре, спечелих 60. Добре, нека сега да опитаме да играем пак. Нека да направим още един опит. Сега ако спечеля още един човек, ще е много добре. Три истински, три фалшиви. Три истински, три фалшиви. Добре, разбрано. Така. Добре, нека да гърмим себе си. Добре. Сега нека да гръмнем него. Вече сме на левел 2. Белезници. Опа. Окей. Идеално. Един истински, един фалшив. Нека да го заключим. Добре, дай да видя себе си да застрелям и сега стрелям. Обаче
Да, пак ми казва някакви глупости. Дойдохме до смъртта, почваме. Мисля, че вече се само няма за какво да го заключвам. Мисля, че се върши не се свърши. Не се свърши. Ред. Ще истински ли има? Окей, нека да го заключим.
като цяло, защото доста хубава игришка. Най-вероятно следващото видео пак ще играя, за да видя. Мисля да спирам като цяло с играта, защото вече снимам 40 минути. Много хубава игричка, хареса ми. Хареса ми това, че играехме с помпа, а всъщност в реалния живот се играе, ако не се лъжа, с револвер. Но като цяло това беше от мене, хора. Ако искате да видите още едно видео на тази игра, най-вероятно ще направя, защото, както казах вече, много ми хареса, но ай чао!